е, че остават 3 дни до лимитирания септемврийски мърч. Така че, ако искате да се здобиете с този дизайн, който е на гърба и така изглежда отпред, като малко едно мачка на сега обаче, имате точно 3 дни да направите вашата поръчка, защото след това, мисля, че до Коледа няма да има нов мърч. А както вчера ви споменах, за до година работим по нещо още по-голямо. А сега ви оставам с Зирото и ви пожелавам приятно гледане. Изминали сме 54 км. Да продължаваме. Надявам се да ударя стотака днес. Като вие ми дадохте изключително много съвети, за което ви благодаря. Като според вашите съвети, вземането на това чудо би било в мой плюс, защото ще мога да нося повече айтеми. И слагането на нови гуми би подпомогнало движението на пътя. Само че, аз май няма да имам толкова големи гуми за това чудо. Тази уш я сложих, ама изчезна. А, ето бе. Тази проработи. Да намерим още и по възможност по-големи и здрави гуми. Ето тази също е чисто нова. Сега ще го вдигнем на краката и чудо. Монтираме. Също така разбрах, че на тези големите можем да слагаме по 2 турбини. Ай, тая гума е стъкнала. Стига да е, тя огромна. Точно би свършила работа. Но не мога да я изкарам. Добре да се качим на горе, ако мога. Обаче май... С това скачане, обаче май няма да стане, да. Ако го сложа от тази страна... Отгоре има... доста ръждясал мотор. И по-скоро не ми трябва. Бих искал да изкарам тази гума от тук по някакъв начин. Ама тя е хард стъкнала, дори това се щупи. Да видим тук за айтеми. Патронки, които обаче не знам за какво са. Револвера нямам. Шапка, или какво е това? Това шапка ли е? Да. Оф, изпотрябвала ми е. Охо! Стига, бе! Избяга, май. What the fuck? Какво правиш, бе? Абе, я дай да те застрелям. Почна да ръмжи като булдог. Умря най-после. Ужас. Ужас. Ай, тук те сготвят. Дай нещо, бе. А, какво е това? Такива и аз мога да ги пускам. Да. Същото е. Тук има такова за вода, което да го монтираме тук. За да не прегрява. Тук какво ще намерим? Нищо. Нещо евентуално. О! Чакайте, това го бях забравил. Така. Пожелавам си това чудо да тръгне. Чакайте да си го сложа отзад. Абе, всъщност... С това тук нещо... Ще мога да вляза вътре, да. Иначе малко трудно. То пак падна. Знаете ли обаче, че има един проблем? Аз не помня на коя посока съм. Мисля, че трябва да вървя на там. А тъй кробар! С него ще мога да чупя крейтове пък. Добре. Тия печки не се отварят. Навън започна да се стъмва. Това поне има ли фарове? О, няма! Тази кола обаче има. Аз какво свалих? Това трябва да е фара. Красота! Нека ги сложим. Ся! Със сигурност са доста мънички за това гигантско нещо, но... Какво да се прави? Тук трябва да налеем вода. Нека погледнем и за още масло вътре. По-големият проблем е как ще му налея гориво на това чудо. Монтираме двигателчето. Той вода няма. Най-вероятно нещо от нашата барака ще трябва да извадим. Само част нея нямам нищо. Тук има вода. Знаете ли какво направо? Това ще го сваля и ще го монтирам на камиончето. Какво да се прави?
за да охлаждаме двигателя. Като реално, ето тук трябва да седи резервуара. А ние нямаме такова. Дали това ще свърши работа? Да. Само че нямаме и дизел. Защото доколкото разбрах, това върви на дизел. Чудно. Е, добре да е на бензиностанция съм. И да няма. Ей, там отгоре обаче май има нещо. Я да видим. Ще успея ли обаче да го закача? Че е доста височко. А! Готово. Телевизор. Легло. Окей. На което мога да си поспя между другото. Само да не се стъмни! Добре, поспахме си. Не се стъмни. Тук обаче горе... А, има бутилка! Дизел, моля ти се, пъти с дизел! Газ! Добре, дали ще върви на газ това чудо? Еми... Ще рискуваме. Я да видим. Така. А! Запали! Най-вероятно няма да върви по... Същия начин, изобщо ще тръгнем ли? О да! О да! Не мога да повярвам, подкарах го! Let's go! Имаме си и работещи фарове. Топ! Еми... Супер! Подкарахме го той чудо. А в този варел какво има? Чакайте, че не проверих. Тук има масло! Красота! Еми добре. Върви, върви! Мръсна газ! Леле, нещо му става с гумите на това чудо! Е, не мога да повярвам. Все пак важното е, че върви. И си носим двигател заедно с него. Май спукахме гума. Нещо спук... Кво става, бе? Не знам, но нещо не е наред с този камион. Ей! Обръщаме. Километража си забравих. И аз съм голяма шматка. Оле-ле! Варела ми е изпаднал. Обръщаме той камионче. Виждам кораб в далечината. Също ми бяхте казали, че там има супер много лут. Ами... На четвърта и мръсна газ към него. Само се надявам да не изгубя пътя, че аз не съм сигурен, че горивото ще ми стигне до още много. Пътувам от бая време. За първи път нещо по-различно. Абе, това е доста далеч, час после. А, къщурка май. Пропуснах. Ще се върнем. Ако ли не, здраве де. Важното е, че видяхме кораба. О, кометите спадат. Остана, бе. Това обаче се оказа доста по-далеч, отколкото изглеждаше. Надявам се идването да си е заслужавало, че ако се окажа без достатъчно гориво за да се върна, ще бъде много лошо положението. А така. Аз какво ви говоря? А защо не тръгва назад? Не съм дръпнал ръчна, много странно. Заради пясъка ли? Ами, ще трябва да повървя до него пеша. А там пропуснахме къщичка, за която ще се върнем. Ако я бях видял, нямаше да се получи така, май. Ох, аз и моят късмет обаче. 3 hours later. И така, ние хубаво стигнахме. Но как да вляза сега в това гигантско... Нещо на пиксели. Аха! Ето от тук. Варели! Оля ви седи с газ! Здравей, с какво си? Алкохол. Малко да си пинем на майтап. Празно. Газ, ойо, дизел. Това не е много добре, искам чиста газ.
Ако ли не, в крайна сметка, мешано ще го вземем. О! 100% газ, 28 литра! Аз с толкова много тук гориво, съвсем спокойно мога да си отворя една бензиностанция. Добре, да не може само едно да е чиста газ. Чист дизел има. Ама той разбрах, че не върви на дизел. Въпреки, че няма логика... О, това е с масло и то супер много. Въпреки, че няма логика, защото... Нета пишеше, че това превозно средство върви на дизел. Ай, затова ще отира последното. Може да е златното. Йок, брат, празно е. Еми, добре. Поне разбрахме, че имаме гориво за... много-много напред. Сега обаче е големият проблем. Транспортът на това буренце до колата. Мога ето така да го риткам. Това е по-бързият вариант. 3 hours later. Сега. Да го обърнем това нещо и... да свалим... това... Uh-oh. Дали го пълни изобщо? О да, пълни го. А то е 13 литра ли? Аз се чудя защо толкова много глътна. Би трябвало тази газ сега да ми стигне за супер много напред. Да си го прибера той нещо тук. Като... не знам обаче как ще успея да го събера. С тая кофа. Ай, моля ти се, влез. Така. Идеално. Имаме си гъщица. И сега само трябва да изчакаме да стане ден, за да отидем към онази къща, защото не виждам абсолютно нищо. Че слънцето изгря. Ето свенер. Нещо бъгна в ръката ми. И аз направо с вратата слязох. Интересно. Потегляме. Айде бе. Мале, това едва му потегля. Какво има там горе? Трябва да се върнем и да видим. Но не знам, че там ще има път 100% и ще си продължа надясно. Здравей! О-о-о-о! Това пич къде го изстрелях? Ха-ха-ха! Майко мила! Ненормална работа. Е, тук направо на пета да засилим. Това нещо доста лошо влезе. Абе, защо не влизаш, бе? Давай, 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 давай. Да наберем инерция. Въй, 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 това как е излязло през дупчицата. Стабилно го натоварих. Обаче... трябва да си намеря за отзад вратичка. Ей, сега на тоя баирище се видя във взор. О! Ето го! Просто интересна къщичка. С гроб в двора май. Аз тук едвам карам на първа. Ако превключа на втора, сигурно ще изгасна. А, не! What? Преди малко едвам на втора не искаше да върви. Много странно. Мислех си, че са още... мислех си, че още съм на някакъв гаден баир. Ама то тук път няма. Или поне не виждам. Тази къща е насред нищото. Това е малко плашещо. Не знам дали искам да я лутвам. Да, то няма и стълбове, което значи, че няма път. Боже господи, какво открих аз? Това е много зловещо. Това е църква. Пушката, пушката, пушката. Само да не ме атакуват някакви демони. Ехо! Монахинята!
О, да. Зомбита. Абе, на мене къде ми изчезна кръвбара? Ще трябва да се търся нов. Не знам какво стана. Можех сега да ги клатя с кръвбара. Нищо, ще си намерим нов, още една кофа. Това какво е? За помпа. Да, и помпа ще ми трябва. Да се наям, че съм гладен. О, не, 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 не. Тук. Какво е това? Шапка. Моля си я сложа. А, ето така, добре. Вече съм 10 пъти по-готин пич. Взех си уния патрони, защото може и да ми потрябват. Тук има легло, което може и да си взема всъщност. Върху това не мога да се кача. А! Боже господи, това ми говори. По-силна пушка. Задължително. А насам какво има? И там има нещо. Ядене. Този отвън. Може би ако изкарам стола. Как се е спалнал камък вътре в църквата? Кой е това? Книга? Чакайте да не се бъгна само вътре, че... Ще имаме доста проблеми, ако това се случи. Крипи, крипи. Крейт. Празен крейт. Как? Защо е толкова пусто? Не трябва ли да има повече айтеми? А, ужас. Ужас. Изрод. То се затича. Добре, че свикнах на тая пушка да я презареждам. Много патрони, но доста малко демидж. Книги, книги, това пък какво е? Дринк. Това е нещо за пиене. Аз обаче съм гладен. Това дали не е... Радиатор за кола. Няма отпред да запълнене, така че... Очила... Не! Как да си ги сваля тия очила? Сега виждам розово! Ох, ужас. Не, не. Без очила. А, това е с масло, не ни трябва, имаме си. Оу, здравей! Странни приятелю. Знаете ли какво стана току-що? Ох, няма ли как да имам по-голям инвентар? Ми ще си оставим фенерчето тук. И е, сега ще се върнем за него. Само да отидем до задната страна на тази църква. А! Отворен гроб. Спинкай си. Още приятели. Тук има кола, има ремарке. Което мога да закача, мисля. Охо. Това двигател ще изглежда добре. Ама колата... Не.
One leg here. Добре, харесва ми. Това нещо не мога да извадя абсолютно нищо. Има ли къде да си закача ремаркето? Я да погледна. Да, има. Добре. Сега обаче... Това трябва да го извадя. И аз ремаркето хубаво ще го вкарам, ама... Мале, то вече няма къде да си слагам нещата. Тая пушка... Някакво и тука да си я сложа. А? Тука ще изпадна обаче. Стой. А! Ето така. Сега да отворим тези порти. И да отидем за ремаркето. Оп. Малко Евротрък симулатор. Обаче това ремарке не знам дали няма да ми тежи много, ако не ще го оставим. Така... Паркираме тук, гасим ръчната. Айде навън. Да му сложим гуми, тук има... То чисто нови гуми. Оле-ле, мале. Ако не, пък ще ги използвам за моето. Има ли още една такава? Не. Добре, другите са малко са сухрени. Какво да се прави? Оп. И ся? Штрак! Това е за малко по-ниска кола. Не за моето. Еми, добре, ще ни трябва по-голямо ремарке. Ето така. Явно ще използваме само гумата. То... Ай, тая ще махнем. Ето, ние от тук не сме влизали обаче. Ядене. Доста хляб да изядем и салам. Красота. Това какво е, бе? Нямам представа. Револвер. С два патрона. И има подземие. Добре, я чакайте малко. С този револвер искам да гръмна. Това. Туалетна. И... Нещо за пиене. Оу, това е с дизел. Не, мерси. Това ми прилича на огромен двигател, обаче... Не мога да съм сигурен. Добре, да слезем додолу. Пате, какво е това, бе? Аз как да вляза тук? Съм някакво макаши. Няма нищо. Още ядене и това какво е? Шоколадче! Супер. Еми, не, мерси. Добре, давайте да се чупим от тук, че... Май се спълнаха още изроди, обаче... Газ! Ся! Най-големият проблем! Не знам... В коя посока да хвана. Някъде насам. По-скоро не, този бир не можем да го изкачим. Засилихме вече. Добре, на тук някъде трябва да бъде. Не съм се отдалечавал от пътя чак пък толкова много. Маре, притеснявам се, че няма да си намеря пътя. Тук има някаква огромна скала. Не знам, но аз вече от един час съм в играта и... Хора, пиена църква намерих. Трябва да си купи от някъде компас или карта. Остана, бе? Защо нямам километраж? Нещо май се случи с... плата ми. А която и скорост да превключа не върви. Дали не е заради кактуса? Не! Не! Къде е гумата ми? Ей, сега сериозно го загазихме. Добре, как се случва това? Как изчезва гума? А най-лошото е, че имам баир да изкачвам. Дали до тук не бяхме с играта? И пък мога да се върна до църквата и да сменим гума. Еле, какво стана, бе? Не ми казайте, че спугнах още една гума, защото направо Alt F4 бия.
Добре, защо се завъртях като... Пате, защо бе? Аз дори назад не мога да дам. А, ето бе. Какво се случва? Не, аз това не мога да го изкача. Ах ще поудея след малко. О, не, това е на майната си. Това е на майната си, аз няма да вървя до там. Това най-вероятно ще ми даме още един час, ако го направя. Добре, как така? Ми изчезна гумата. Трябва да си нося резервна. Не стига, че до кораба ходих 50 минути. Този епизод, не се лъже, около 2 часа и половина. И направо не знам. Само лоши неща ми се случиха. Дори джантата изчезна, за бога. Защо? Еми, ако имах телефон, щях да звънна на път на помощ, ама уви. Да, поне да имаш реализъм да пука гумите тая помпа. Еми хора, мисля, че трябва да почнем от начало и да не предприемам толкова рискови и недомислени действия. Но! Все пак ми беше първият опит. Пак казвам, не съм гледал нищо от нета. И да! Следващият опит. Се надявам да бъде по-добър от този и да стигна по-далеч. Не знаех, че това може да гръмне. Да, той... резервуарчето ми се взриви. GG. Това беше. Да пине малко вода за последно и да умираме. Та надявам се епизода да ви е харесал и да ви е бил интересен. За жалост не успях да се справя с първият опит, но... ако желаете, правим втори рън на играта. И този път да се надявам да го мина. Но това за да се случи трябва много сериозно да счупите лайк бутона, защото направо не издържам. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и... чао, чао! До утре! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на The Long Drive. Днес ви очакват наистина много шантави неща, но ще ви бъде интересно. Преди да започнем с епизода, ако искате още на играта, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И последно много важно нещо, преди да започнем с епизода.